Суперсилата на терапевтичните кучета. От векове кучетата са известни като най-добрите приятели на човека. В днешно време стават все по-популярни като животни за терапия, променящи живота на безброй хора. От ветерани, борещи с посттравматично стресово разстройство до деца с аутизъм, кучетата терапевти оказват значително влияние върху живота на нуждаещите се. Терапевтичните кучета осигуряват комфорт и подкрепа чрез физическо докосване и безусловна любов. Те помагат за намаляване на стреса и тревожността, както и за подобряване на настроението и цялостното благосъстояние. Освен това, терапевтичните кучета могат да осигурят усещане за сигурност и комфорт, особено за тези, които трудно създават човешки взаимоотношения. Проучванията показват, че терапевтичните кучета могат да помогнат за понижаването на кръвното налягане, намаляване на симптомите на депресия и подобряване на когнитивните функции при лица с деменция. Те се използват и за подпомагане на деца с аутизъм да подобрят своите комуникативни и социални умения. Трансформиращата сила на терапевтичните кучета не се ограничава само до лица с специфични медицински състояния. Те се използват в болници, старчески домове и училища, за да подобрят благосъстоянието на всички, с които влизат в контакт. Независимо дали става дума за обикновено погалване по главата или за гушкане на дивана, терапевтичните кучета носят радост и утеха на всички, които се срещнат с тях. Терапевтичните кучета променят живота на хората по света. Ако искаш да научиш още интересни и полезни факти за кучетата, последвай ме!